Здравейте, геймплей маляци! Това е УЕФА Шампионска лига, сезон 2006-2007. И ще почна, не знам с кой отбор, затова пусна в това клипче да ми кажете вие с кой отбор. Тук постоянно се променят, но аз може ще го сложа, който и да е. Най-слабия да ми кажете, пак ще играе с него Шампионската лига. Тук има Премиер лиг, Франция, Бундеслига, Италия, Норвегия, Полша, Португалия и ето ги тук Шампионската лига, които са участвали. И единствения български отбор е Левски София. Единственият отбор влиза в Шампионската лига, горе от българските. И така, пишете долу в коментарите кой отбор искате да почна и до другия епизод. Чао!